Поемаме днес и имаме Ford Fiesta с такъв проблем. Това е луфт малко голем. Той е малко малък. Той е голем. Той е малък. Поемаме друго. Имаме ремонт на бронята. И тук рапитки. Ето. Тук се вижда. Тук се вижда. Пака. Тук има пречупване. И ето тук има малък проблем с ламарината. Това ще трябва да се изтегли малко. И ще като го разглобиме, ще видим за какво става въпрос. Тук пак има някакви забележки. И следващото, където трябва да правим, ето тази забележки. Това е. Всичко по щета на застрахователите. Разглобяваме и ще видим за какво става въпрос. Ето, луфтовете вече са готови, направени. Тук подръпнахме малко. Тук подръпнахме малко. Ето луфтовете от тази страна същите. Тук подръпнахме малко. А това са следите от предишния ремонт. Много некачествено направено. Тази маска е нова и е заварена криво. Ето за какво става въпрос. Едва го вкарахме в нормите. Това е, продължаваме с бояджийските работи. Ето Фиестата е готова вече. Бронята боядисана, залепена. Калника. Всичко е наред. Задната врата преливка. Предния калник, ето го. Няма вече забележка. Фаровете са полирани. Бонус. Века е много пожълтели.